и областния управител на област Монтана, господин Ивайло Петров, за приветствие към гостите. И понеже кметовете на 11-те общини на област Монтана от традиция откриват турнира на ротационен принцип, позволете ми да поканя и 11-то издание на Балканската купа Монтана Open 2016 за встъпителна реч откриване градоначалникът на Бойчиновци Светлин Стратегиев. Ваше превъзходителство, уважаеми господин областен управител, уважаеми кметове, дами и господа, за мен е изключително удоволствие да присъствам тази вечер и да представлявам Министерството на младежта и спорта. Пожелавам на всички състезатели да дадат максималното, което могат, за да могат публиката да се наслади на вашето изкуство. Пожелавам ви успех и бъдете здрави! Ваше превъзходителство, уважаеми заместник министри, уважаеми кметове, уважаеми съдии, треньори, състезатели, скъпи съграждани и гости на Монтана, за мен е чест тази вечер отново да сме всички заедно в началото на пролета, както традицията повелява вече 11-та година, да се насладим на младостта, красотата и изкуството. Искам да пожелая на всички състезатели много успех тази вечер. За мен не е важно кой ще победи, важно е, че сме тук. На вас весело изкарване. Сигурен съм, че ще преживеем едни прекрасни мигове тази вечер. На господин Върбанов, президента на спортен клуб Богоста Данс, честит имен ден още един път. Много здраве! Поздравление за това, което правите. Вие сте 11-та година в основата на това прекрасно събитие. На добър час! Благодаря ви. На вас се пада тази година честа да откриете официално международния турнир. Не лека чест, направете го от сърце. Ваше превъзходителство, уважаеми господа заместник министри, уважаеми господин областен управител, уважаеми господин Живков, кмет на община Монтана, уважаеми колеги кметове, аз съм изключително радостен да поздравя както участниците в тази вечершния турнир, така и колегите кметове на общини, така и фирмите, които помогнаха с финанси всичко това да се случи. Монтанският отбор Богоста Данс е един от най-младите отбори в страната, но е най-големият отбор в Северозападна България. От Видин до Монтана, Плевен и София. На всички участници пожелавам успех, на добър час. Обявявам международен 11-тият открит турнир по спортни танци Балканска купа Монтана Open 2016 за открит. На добър час.
колеги, на всички български участници желая от сърце да се представите добре и съм убеден, че всички ще бъдете победители на добър час, успешен турнир за Балканската купа. След като беше открит международният турнир Балканска купа Монтана Open 2016, видяхме и част от главните действащи лица, именно състезателите в отделните категории. Сега ми позволете да ви представя и още една съществена част от надпреварата на днешното състезание, а именно съдийската комисия. И тази година имаме представители на 13 нации. Нещо наистина, което се заслужава да бъде отбелязано в протоколите на това издание на състезанието. Please have his presence. Главният съдия, German, Семен Симеонов, България. Съдия по ограниченията, госпожа Ваня Александрова, България. Владислав Иванович, Беларус. Югас Агнес, Унгария. Михаил Шиманович, Сърбия. Елеонора Дърнакова, Молдова. Маноле Разван, Молдова. Гордана Цветковска, Македония. Галена Великова, Гърция. Антонис Антонио, Кипър. Владка Дашек, Хърватска. Ариел Превойс, Израел. Моден Прекалов, Босна и Херцеговина. Константин Василе, Румъния. И съдиите от България, Екатерина Гегова.
секретарят, който ще обработва резултатите на съдиите, Лили Димитрова и Владимир Пашев. За музикалното оформление се грижи Ангел Ангелов. Озвучаване и ефектно следение Сава Пром Алберия. Удоволствието да водя тази година този турнир имам отново аз, Пламен Петров. И мисля, че след като вече всичко е готово за началото, на вас, уважаеми зрители, които сте заели своето място след публиката, лично аз съм безкрайно удовлетворен, че залата е пълна. Надявам се сега и да горещите ви аплодисменти. Аплодисменти, които ще съпътстват изпълнение на танцовите бойки. Аплодисменти, с които даваме и началото на 11-тия международен турнир по спортни танци Монтана Апъл 2016. Благодаря ви, невероятно сте. Надявам се, че такива ще останете и до края на вечерта. Judges, please. Започваме по обявената програма от вечерната част. Quarterfinal, Jordan Alban Standard. Adjudicator Sporting Sound, Владислав Иванович, Елеонора Бърнакова, Влад Кадашев, Гордана Църковска, Михайло Жиганович, Константин Василев, Антонио Сантонио, Киво Сагнес, Галена Лейкова, Владен Райкало, Манолия Дезман, Ания Латакойс, Екатерина Гекова. Докато изчакаме, разбира се, да започне състезанието, нека да благодарим и на медийните партньори. Българско национално радио, радио станция Видео, радио Силвер Враца, телевизия Враца, както и медийното партньорство на вестниците Конкурент и подкрепата на вестник Монтпрес, вестник Зло, Шанс, Слово Плюс, вестник Ние Видим, вестник Видински мост, вестник Стандарт,